Добър ден на всички. Днес е много голям ден в българската енергетика. Току-що пристигаме с министъра на енергетиката Малинов. Исторически факт е 43 касети на Уестингхаус са заредени в петия блок на атомната електроцентрала. Но това не са просто 43 касети. Това е, може би, вече факт, че имаме диверсификация в енергетиката. А тази думичка, която повтаряме много, диверсификация, означават поне три неща в енергетиката. Това са надеждни доставки, енергийна сигурност и безопасност на експлоатацията. Диверсификацията, освен това, по принцип означава избор, а когато имаш възможност да правиш избор, то ти дава и възможности да е по-добър този избор. Така че ни преди малко пристигнахме, плод е на усилия, 20 годишни усилия са в тази насока. На нас ни се падна честта да финализираме този процес на първия етап. Той, разбира се, продължава заедно с избора на алтернативно гориво и за шести блок. Там имаме подписан договор с френската фирма Фраматом. И всичко това наистина ни кара да сме в малко по-приповдигнато настроение. Така че се надявам да ни разберете. Другото голямо събитие от края на миналата седмица и началото на тази беше пролетната сесия на Парламентарната асамблея на НАТО, която асамблея даде възможности на някой пак да покажат способностите си по повод на хибридни атаки и дезинформация. Упорито се разпространи слуха, че България ще праща войници в Украина, в което естествено няма нищо общо. Самия генерален секретар на НАТО Йенс Столтенберг каза, че не само за България, ми въобще НАТО като алианс няма такива намерения, никога не е обсъждано нещо подобно. И съобщавайки истината, мисля, че това е най-добрия начин да се предотвратяват такива хибридни атаки и да се борим с дезинформацията. Мога само да призова, когато нещо се види по-пикантно по медиите, все пак да се слушат това, което говорят експертите. А ние като екип, като служебно правителство, винаги сме на среща да ви казваме каква е действителността. Това е най-добрия начин да се борим с дезинформацията, а именно прозрачността. И трети проблем възникна днес. Той пак е с 2-годишна давност. Имам предвид природното бедствие, наводнение в Карловско и община Карлово. Онзи ден, днес сме 29, значи вчера всъщност са пристигнали отчетите за първите 24 милиона, които са предоставени от предишни правителства. И съответно становището на областния управител. Няма как ние да реагираме преди да видим какво се е случило с предишните 24 милиона, които са предоставени там. Интересно е, че още на следващия ден се започват протестни действия, но така или иначе тук в максимално кратък порядък ще съберем междуведомствената комисия, ще видим какви са възможностите да се предоставят средства във връзка с бедствието. Така че малко търпение. Разбирам, че 2 години отново нищо не се е случвало, но пък и ние сме, все пак имаме някакъв предел на възможностите и ни трябва известно време да действаме законосъобразно. И благодаря на медиите, продължаваме с колегите от Министерски съвет.